Привет! В това кратко видео ще ти покажа как бързо и лесно да решаваш текстови задачи, част от число, които решаваме в 5 клас. И така, как да използваш това видео? Много внимателно проучи този текст, за да можеш наистина да разбереш задачите. Всъщност най-важното е да разбереш задачите. С каква настройка гледаш това видео? Казваш си: искам да науча, т.е. да разбера как се решават тези текстови задачи. След това много внимавам, така че да мога да пререша сам или сама тези задачи и да мога да ги обясня на мой приятел. Казваш си още: ако усетя, че не разбирам, спирам видеото, обмислям информацията и чак тогава продължавам. Най-важното е да си кажеш: не бързам, отделям си време, искам да ги науча и да ги разбера тези задачи. Защо това е важно? След това време, което си вложил в разбирането на тези задачи, ще ти се върне многократно. Тоест след това ти няма всеки път да се чудиш как да решаш отделната задача. Всеки път милиони такива подобни задачи ще можеш много бързо да ги решиш, след като си разбрал една такава задача. Тоест не бързаш, а след това получаваш това време, което си отделил многократно. И най-накрая пререшаваш задачите и ги обясняваш на свой приятел. Ето тези няколко неща, ако направиш, в 5 клас ще може да ти е лесна математиката и текстовите задачи в следващите чак до 12 клас класове. И така, нека да започваме. Какви са днешните задачи, които съм подготвила? Нека да започнем всъщност с подготовката. Казах, че ще говорим за част от число, текстови задачи и са за 5 клас. И сега, дай да помислим, ето, ако зачертна този правоъгълник целия е разделен на 7 части. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 части. Така е. Ако зачертна 2 от тях, каква част от целия правоъгълник съм зачертнала? Да, чудесно. Казахме, този правоъгълник сме го разделили на 7 части, т.е. в знаменателя имаме 7, а понеже сме зачертнали само 2 от тях, в числителя имаме 2. Т.е. зачертнала съм 2 седми части от този целия правоъгълник. Този целия правоъгълник, да, когато говорим за части, той целия е единица. Така, сега обаче, сега помисли колко са незачертнатите части. Каква част от целия правоъгълник са незачертнатите части? Чудесно, виждам, че вече се досещаш. Колко са, разделили сме правоъгълника на 7 части, т.е. в знаменателя имаме 7, а незачертнатите части са 1, 2, 3, 4, 5, точно така. Т.е. незачертнатите части от този правоъгълник са 5 седми от него, от целия правоъгълник. Да, казахме, че цели този правоъгълник можем да го сметнем за единица и нека да си помислим, ако съберем тези две части, 2 седми и 5 седми, наистина се получава, че това е една единица. 7 седми, да, 7 седми се получава, 7 седми, което всъщност 7 делено на 7 е 1. Тоест всичко се връзва много добре. Всички правила в математиката, както казахме, са железни. Добре, ако това го разбра, продължаваме нататък, ако не, спри видеото и го обмисли. Така, продължаваме. Ако имаме един клас, като 3 седми от всичките ученици са момчета, да, ето го, разделяме си, правим си един правоъгълник или може и една линия или една отсечка, да, казваме, разделяме го на 7 равни части, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да, и взимаме, че какво казахме? 3 от тези 7 части или 3 седми са момчета. Ето това са момчетата. Това са момчета. Момчета. 3, казахме, седми. Колко са момичетата тогава? Чудесно. Чувам вече, че казваш. Точно така. Момичетата са 4 седми. В знаменател имам 7, защото целият правоъгълник е разделен на 7 части, а незачерпнатите или тези, които не са момчета, а са момичета, 1, 2, 3, 4 седми, точно така. И ако си помислиш, че ако ги съберем 3 седми и 4 седми, се получава пак 7 седми, което е единица. Тоест, целият клас от момчета са единица, да, от момичета и момчета са единица, а пък момчетата са 3 седми, а момичетата са 4 седми от целия клас.
Как това ни помага да си решаваме задачи? Продължаваме нататък към задачите. Айде сега да има и за теб една задача. Ако имаме топки, най-различни, черни и бели топки. Така, ако червените топки са 3 пети, правим си един правоъгълник, разделяме го на 5 равни части. 1, 2, 3, 4, 5. И 2 пети са червени, а другите са зелени. Да? Колко са червените? Ами 2 пети. Нали? От правоъгълника разделен на 5 части, слагаме тук в знаменателя, взимаме само 2, които са червените топчета. Да, колко са тогава зелените? Да, ами проброяме си ги. 1, 2, 3 пети, точно така. 3 пети са всичките. Да, и си правим пак нашата проверка. 2 пети плюс 3 пети наистина ли е единица? Ами да, защото се получава 5 пети, което е равно на единица. Ето това нещо ще ти помогне да си решаваш задачите. Надявам се тук сама да се сети и да продължим нататък с задачите. И така, ето ни е и първата задача. Вики продала 21 телефона за 3 дни. Да. След това първия ден продала 2 седми от всички телефони. Какво правим? И правим си един правоъгълник или една отсечка, да, която разделяме на колко части? На 7 части. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 такива квадратчета получихме. Така, първия ден е продала 2 седми. Ето ни ги двете седми. Ето ги 2 седми. Ето ги 2 седми. Чудесно. Продължаваме да четем. Втория ден продала 3 седми от всички телефони. Така, ето ги, взимаме си 3 квадратчета още. Ето ги 3 седми от всички телефони. 3 седми от всички телефони. Така, по колко телефона е продала първия, втория и третия ден? По колко телефона е продала първия, втория и третия ден? Да, забравихме да си напишем, че тя е продала общо 21 телефона. 21 телефона. Да, и как да си ги сметнем всичките тези неща? Добре, нека да започнем тогава. Всичките телефони са 21, а пък първия ден е продала 2 седми от всичките телефони. Знаем, че думата от е равно на действие умножение. Действие умножение и за това си пишем първи ден, може би тук отдолу. Първи ден 2 седми от 21. Съкръщаваме 7 и 21 на 7, тук получаваме 3 и тогава 3 по 2 е 6. Тоест 6 телефона е продала първия ден. Първия ден е продала 6 телефона, а са останали продала, ето тук отгоре ще пишем продала, а останали. А са и останали колко? 21 всичките телефони минус 6, които са продадени, се получава колко? Да, получават се 15 телефона са останали. Така, какво се е случило втория ден? Ето ни го втория ден. Какво четем? Втория ден продава 3 седми от всички телефони. 3 седми от всички телефони. Пишем си 3 седми от думата от е действие умножение. От всички. Всички са 21. И пак си смятаме. Делим 7 и 21 на 7. Тук си получава 3. 3 по 3 е 9. И колко телефона са останали? Колко са останали? От първия ден са останали 15, т.е. пишем си 15 и вадим тези 9, които е продала втория ден. Ето ги 9. И колко остават? 6 телефона. Т.е. по колко телефона е продала първия, втория и третия ден? Колко остават за третия ден? За третия ден са останали 6 телефона да продаде. Тъй като знаем, че всичките дни е продала 21 телефона общо. И ето това са ни отговорите. Това ни е отговора. Значи, първи ден е продала 6 телефона, втория ден е продала 9 телефона и третия ден е продала още 6 телефона. Правим си проверката. 6 и 9, 15 и 6 е 21 общо телефона, така че всичко е наред. Да, ясно е тази задача как я решихме. Да, намерихме си колко е продала, колко са останали и по този начин. Можехме да си сметнем, разбира се, и тук колко остават. Вече знаеш как можеш тук да си сметнеш колко остават. Да, от единица
или от 7 седми да извадиш 2 седми, айде от единица, като извадим 2 седми плюс 3 седми. Да, и да видим колко ще се получи. Това е 1 минус 2 седми плюс 3 седми е 5 седми. 5 седми и тогава единицата я превръщаме в 7 седми, минус 5 седми, това са 2 седми. Тоест ето това тук парче, точно 2 седми са, дори без да го смятаме, просто го виждаме, че наистина е толкова. 2 седми, 1, 2 седми. Точно така. И можехме, ако и по този начин също можеше да се умножи 2 седми по 21, което е 6. По всичките тези начини можем, по два такива начина можем да решаваме тази задача и тя е много лесна, приятна и разбираема. Така че помисли си, прави си задължително картинки на това, което е написано в задачата и тогава много лесно ще можеш да си решаваш тези задачи. И така, отиваме към втората задача за днес, която ще направим. Втората задача е следната. Вики продала определено количество телефони за 3 дни, т.е. количеството не е дадено този път. За разлика от първа задача, тук количеството телефони не е дадено, за това нещо, когато не го знаем, си го пишеме хикс. Да, пишеме си хикс, всички телефони. Така, това са всички телефони. Първия ден продала 2 седми от всички телефони. Правим си един правоъгълник, разделяме си го на 7 равни части, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Точно така и продала 2 седми от всички телефони. Тоест, ето това е продала първия ден. Това е първи ден. Първи ден. Така. Втория ден продала 3 седми от всички телефони. Ето това е втория ден. 3 седми. Нали? Ето го. Това е втори ден. Да. И сега можем да се сетим, че за третия ден, нека даже да го напишем, ето го 3 седми. Това е 2 седми. Да, първия ден, втория ден 3 седми и за третия ден са и останали колко? Ами са и останали точно 2 седми. Точно така. И ако съберем 2 седми с 3 седми и още 2 седми, става 7 седми, т.е. една цяла единица, но цялото количество не го знаем и затова сме си го сложили като хикс. Цялото количество е хикс като бройки. Нали? 2 седми са части, 3 седми са части от цялото и 2 седми са части от цялото, а хикс са бройките. Хикс са бройките на всички телефони. Бройки. Пишем бройки на всички телефони. И така, какво можем да направим? Втория ден продала 3 седми. Написахме го. Третия ден са и останали 6 телефона. Освен, че ние сметнахме, че това са 2 седми части от всички телефони, да, те са и 6 като бройки. 6 броя в третия ден. И как да си направим уравнението? Слушай сега много внимателно какво е изречението, за да можеш да се ориентираш как да си направиш уравнението. Така, третия ден е продала 2 седми от всички телефони, които са 6 бройки. 2 седми от всички телефони, които са 6 бройки. Как става уравнението? Вече се сети, браво, чудесно. 2 седми от всички телефони, думата от действие умножение, хикс всички телефони е равно на 6 бройки. 2 седми от всички телефони са равни на 6 бройки. И сега си решаваме това уравнение. Хикс е равно на 6 делено на 2 седми. Отстрани ще пише, че нямам надолу място. Хикс е равно на 6 по 7 втори. Съкръщаваме. Тук става 3 и тогава хикс е равно на 3 по 7, 20. Хикс е равно на 21 бройки. Тоест телефоните са били 21 бройки са били телефоните във втората задача. И сега можем спокойно това ни питат по колко телефона е продала общо, колко първия, втория и третия ден. Ами ето ни ги и отговорите. Колко телефона общо? Общо е продала 21 бройки телефони. Първия ден е продала 2 седми от всички бройки, което е 21. Съкръщаваме и получаваме 2 по 3, 6. Чудесно. Втория ден. Не ми остана много място, но втория ден е продала 3 седми от 21. Се получава колко? 3 по 3, 9.
броя, че продала втория ден и третия ден е продала 2 седми от 21 и съкращаваме и се получава 6 броя. И това е решението на нашата задача. И така, ако това видео ти хареса и успя да се ориентираш как можеш да решаваш такива задачи, текстови задачи, които са част от число, да, напиши в коментар какви задачи искаш още да получаваш от мен в 5-ти клас, за да мога да ти ги обяснявам по този прост и лесен начин, за да можеш да решаваш много такива подобни задачи, само от това, че си разбрал тези прости задачи как се решават. Обещавам ти, ако пререшиш тези задачи, така че можеш да обясниш на твой приятел как се решава такава задача, ако така я разбереш, че можеш да обясниш на твой приятел, ще можеш да решаваш други такива милиони задачи, подобни, с най-различни числа в тях, но с същата схема или картинка, която направихме тук. Така че доскоро очаквам в коментар какви по-още задачи искаш да ти обясня. От мен Весела Първанова и от онлайн школа с успехи. До скоро! Чао, чао!